домялна Whirlpool. При включване се чува този звук и съответно не върти. Така че следва процедура по разглобяване. Like old chain metal that rattle every time I think. Now the moon won't cover me. No, the dark knows where I've been. Every door I shut behind me lets the devil back in. Black River dead, I can't wash it off. Black River dead, that grave won't close. Black River dead, it lives in my chest. Black River dead, and it won't let go. Реалният проблем е скъсания ремък на барабана, който върти. Това е често срещан проблем поради простата причина, че от топлината, която се нагрява за да се сушат дрехите, изгаря. То е гума ли какво е там и често става. Така че не е нещо фатално, вече за втори път го сменям. Реално погледнато. Малко трудно се навира, защото трябва да мине от някъде ремъка. По принцип не знам как е по-правилно. Аз мисля, че го бях карал от задната страна, от тук. Но мисля, че отпред може да мине. Трябва малко да се издърпа реално е така. Да се бутне, да може да мине ремъка, да обгърне. И я се вкара е тук. Това се сваля. Е това се сваля е тук и минава отзад и това го опъва реално. И така го опъва нагоре. Това е пружината. Нищо сложно. Като цяло няма. В общи линии това беше по времето и решението на проблем. Като този ремък струва от порядъка на 7-8 лева струваше, сега не знам колко ще е, може би до 10 евро, най-много. Самата сушилня е като цяло проста работа, повечето електроника. Вече тук ако нещо изгори по платки и така нататък, това вече е по-сложно. Но като цяло обслужването и главно се състои с това и тия мизери. Много важно да се чисти. Това е нагревател отзад реално. И това от тук вкарва топлината вътре и суши дрехите. Те са едни ребра, като на радиатор. Нищо кой знае какво. Върти ги барабана. Долу е мотора. Ето го. Който по принцип няма какво му се прецака, но дори да се развали и този мотор. Както виждате, 4 болта. Вади се, сменя се и заминаваш. Нищо сложно няма. Тук има една турбина, която също е тук. Може да се отвори и да се почисти. В общи линии това е целият процес.